Ляко. Охо, розова курва, я... Нещо се заклещи това. Кагавиш ме, кагавиш ме. Я го оставим това. Добре, както не. Я какво направи, я... Обърни се. Виж, бързо. Виж го, виж. Само ще ти притърся, няма да взимам нищо. Бръжинетка. Чакай, какво да правиш? Добре. Писто 50, сота съм джик, карабин. Дай малко. Ти си много добър човек. Ти много добре човек. Това... Ама защо ме търсиш мене? Ти съм... Друго нещо, което ще накарам, добре. Облече се вече. Облече се вече. Абе, бяхме тук, бе. Отвържи ме. Отвържи ме. Излезли от ваната. Излезни, бе, не да лектиш. Аре, бе, да. Влезни там в кабинката. Влез в кабината. Влезни в кабината, бе. Искам ли? Искаш. Няма да ти убивам, спокойно. Сега? Сега това направи. Сега танцувай. Да. Чакай, сега. Абе, у вас нещо ви има, да не сте гел, бе. Брат, на какво се... На какво се смеят двама идиота? На какво се смеят двама идиота, брат? Добре, стига. Ау, не. Стига, толкова стига. Префърли му 3 милиона да си има там банката. Звънят ми. Вдигни. Жоро ми звъни. Кой Жоро? Жоро. Един приятел. Добре. Префърли му на момчето 3 милиона от банката там да си има. А чакай, че някакви батковци тук ме кара да танцувам. Къде си гелове са тук, бе? В банята танцувам. Накараха ме. Не, бе. Някаква баня влезнах тук, бе. Горна баня, горна. То ми връза очите. Горна баня. Сега е до мене, виждам го. Пешлив е. Пешлив? Плешив. Как да ти пратя локация, бе? Няма да го пращиш локация, ще ти гръмна телефона. Сега ще Ще игра на Да, телефона. добре. Какво чух? Айде. Няма Не, бе, да... нищо не си чул. Да. Прибирай телефона бързо. 3, Пребирам го. така. Префърли му на ония 3 милиона. Ти. Какво? Няма. Ще ти гръмна. Като доди го разстрелваме. Направихме 1 милион. Префърли му на то 1 милион по това, бе. А как да му прехвърля от телефона? Не мога. Не може. Как? Не знам как. Нямам кеш. Имам мръсни За още пари. 1 милион ще танцувам за вас. Добре. Искаме друго вече. Ти умръзна. Ето, Добре, сега стой да ти вържа. пак ли ще ми връзваш? Връзвам ти. И кога пак ли ще ме връзваш? Ох, нещо Тия не ме хвана. можахме ли да...